Ая? Да? Хайде бе, всички рибари се прибраха, само ти остана тук. Да, сега съм убила 7 рибки. 7? Да. Я да видя. Хей! Я да видим, Марая сега ще хване ли или лъжи, че ги е хванала тя. Ага. Мале, много рибки има. Има. Гледай. Дръпни. Не, чай пак ще пробвам. Гледайте колко много риби. Но те се дребоцъци и те могат да хакат. Да. С бутушите исках да влеем там и да... Влезай с бутушите, Марая. Ама те Аз са знам, напълни ама не хартия. се напълнят. И ти пак какво е? Ето го рака. Да, знаем. Ето, тото е умър, май. Огромен рак. Не е ли умър? Абе, рак. Рак. Айде, кълви. Марая, всички чакаме. Добре. Чакай. И скочи някой риби. Да, те постоянно се скачат. Не извади да има ли червя? Няма. Ти са ти изяли червечето. Червече! Хайде, давай на ново. Рибка. Сега ще видите какво правя. Не го видя да го... Мама го направи. Мама Не направи. пипам то с червета, какво ще да става? Направям ли аз? Марая, можеш ли да сложиш червечето? Да. Да. Не ме е страх, само да го направя. Само да го... Я да пробвам. Тая, видя ли дядо ти дали ти сложил черве или не го е видял? Да не ловиш пак на кукичка. Няма. Давай да видим. Калве! Его! Ето, 8-та ми рибичка. Браво, Марая! Може да... Как се вади тия? Кофата, да, я ще го извая. Мамо, дай кофата. Ес! 8. Браво, Марая!